Дами и господа, този поздрав е специално направен от Алекс Трот. Този поздрав е за всичките му клиенти, най-вече за ресакчите от Северна България, от област Русе. Тази песен идва от Алекс и Пене Джамбаза. Ето ги баща и син, тетовчани поздрав правим за нашите приятели и клиенти. Алекс и Пене Джамбаза казват: вие знаете, че сме номер едно. Нашите коне са от Европа, класни и бързи. За нашите коне вали гарми на Алекси, пак му върви. Скъпо купувано, класно продава. Викнала Северна и Южна България. Баща и син, о Алекс, о Пене, тетовчани. Скъпо купувано, класно продава. Всичко заедно сме постигнали, сме се издигнали. Имам къщи и палати, красивото семейство вали гарми на Алекси, пак му върви. Скъпо купува, но класно продава. Викнала Северна и Южна България. Алекс и Пене Джамбази, брат му Светлин кара 24 часа, кара без прекъсване. Тук говориме за класа и бързина. Знаете при кого са само бързите и класните коне? При Алекс и Пене Джамбаза. Вали гарми на Алекси, пак му върви. Скъпо купува, но класно продава. Викнала Северна и Южна България. Какво да говорим повече, тук са Алекс и Пене Джамбаза. Винаги на време за нашите клиенти и приятели. Най-здравите и най-класните ресакчи от Европа. Винаги носим нещо ново за всичките ни клиенти. Елате, елате, вижте кой идва. Алекс и Пене, пак нещо ново има за нашите клиенти. Има! Алекс Ресакчей, пак има. Елате, елате, приятели, познати.